Добър вечер на всички гости на галерия 13-то стъпало. Тази вечер няма да откривам изложбата, но ще имам удоволствието да приветствам моя стар приятел Тихомир Пенов, моя още по-стар приятел... Добър вечер на всички, които обичате фотографията, приятели, гости. Тази вечер пред нас стои един от най-великолепните артисти на България в тази област. Тихомир Пенов е носител на почти всички възможни и невъзможни отличия в страната. Аз направо се изненадах от това, което показва Тихомир тази вечер, защото го познавам като един многопосочен, абсолютно необуздан и нетрадиционен фотограф в нещата, които той досега е правил. Изведнъж тази колекция, наречена Портрети от Килера, ние всички мислим, че в Килера вървят едни духове, скелети, разни работи. И той извади своята юношеска, детинска душица през очите си, които ги е крил в Килера, а ние го мислим за един човек загробял или нещо такова. Не знам какво още да ви кажа. Вярно е, че и аз съм малко изненадан от Тихомир, защото мислех, че той ще се взриви тази вечер с неговите супер репортажни изпълнения, а той не върна в... къде? Килера. Така че нека да аплодираме Тихомир за това, че той може... Тук нещата са до една болезнена откровенност и мъдрост, изчистени и един перфектен интелектуално звучение, като на мен ми звучат като хайко неговите неща в това. Така че за мен това не е връщане напред, това е едно огромно израстване, устарял се, извинявай, от чисто женска гледна точка, мога да кажа, не разбирам от жени, но в погледа на всичките тези жени тъга няма, има нега, да ти кажа. И да, може би той е седяла някоя девойка до него и те така са били малко ревниви, защото общо взето гаджетата му много го ревнувате, защото такъв побалец, сега не се случи, нали, трудно са на мен. Бъди жив и здрав и много се радвам до това, което виждам. Фотографията за мен е начин на живот. Тя не е пари даже. Не така и чувства са опитвани да живееме от много малък, много дива снима. Това са на 52, на 19 не беше първата изложба. Че съм скитал снимал, да, правя разни неща. Сега се съм се опитвал с моите фотографии да помогна на хората другата част от другата фотография, като съм правил. Защото това е най-важното нещо. Така, затова са нещата от Килера, защото са неща, които всеки в себе си ги има. Трябва да си ги покаже някой ден. Вижте, че ги носи цял живот със себе си. И другото е по-важното да надлъжаме себе си, защото задължайки себе си, ние се опитаме да надлъжаме хората около нас. И това е онази истина за мен. Сега кой къде и как. Част от тях са приятели, част от тях са непознати. В истинския смисъл непознати. И така. Онзи по-нежен свят около нас, защото сме се уморили и повече се уморяваме от пошутието. Толкова от мен. Браво!